Здравейте, пътешественици! Този път ви водим в Доранкулак. То не е точно Доранкулак, Доранкулашкото езеро е до нас. И всъщност на едно място, където има много древна цивилизация. И то на вече около 7000 години. Казва се археологически парк Хаманджията. И защо се казва така? Тук още питах и ми обясниха, че всъщност това е най-близката цивилизация, която така са култура, която са регистрирали тук до това място и то в момента се намира в Румъния. И за това са кръстили така, защото не е открито тук прото писменост и за това са кръстили на най-близката култура, която е в района. Така, сега ще влезем да ви кажа, заплатих вход за възрастни 12 лева, за ученици 6 лева, деца до 7 години безплатно. Много хубаво направено, новичко. Влизаме навътре по парка, около 800 метра ни излиза, че ще вървим пеша. Има едно място за почивка вътре, ще го видите с бинокъл. И информационен център, който има друг уредник. Клипче, видео, да ни разкаже историята. Обект. Всъщност е много интересно приключение. Така че хайде с нас и да разберем малко повече за цивилизацията, живяла тук. Намерени са 1200 гроба. Така че хайде с нас. Тук видяхте билетния център, където се заплаща входната такса. И сега виждате има паркинг безплатен, където да паркирате и започваме разходката. Искам само тук да добавя, че паркинга е пълен. От едната страна, от другата страна. Да не си помислите, че всички тези хора са дошли тук на археологически обект и са туристи, да кажете, ей, браво, колко много хора се интересуват от култура. Просто всъщност е обедно време. Точно зад мен, ето там се вижда покрива, има ресторант, където продават риби, много видове риби има. И явно е популярно място и хората ходят там да хапат. Аз лично не съм ходила, не мога да ви давам оценка и да ви кажа как е храната. Въобще нямам никакви лични впечатления, така че не мога да коментирам. Но затова е пълно с коли. Хората си идват специално до ресторанта. Явно им харесва, явно си го знаят. Гледала съм оценки в Google за него. Пак казвам, лично мнение не мога да дам. Но да, всичките тези коли са за там малка част от туристите са всъщност за билетния център и за обекта. Като цяло доста румънци виждам, че идват на него, което е много готино. Все пак тя културата Румъния е тук на няколко километра само след нас. Живели една цивилизация е била все пак. Границите не са били такива, каквито ги познаваме сега. Така че е интересно и за тях. И така, продължаваме към обекта. По пътеката. Има и туристи, има българи, има и румънци дори. И няма как, това е световно културно наследство. Всъщност се смята, че тук е намерена най-старото обработено злато в света. Това, което всички ние знаем, че е Варненското. И го учим, че е Варненското. А всъщност тук има една спирала, намерена в момента, мисля, че се намира в музея в Добрич, доколкото гледах. Историческия музей там. И всъщност се смята, че тази спирала е около 200-250 години по-стара от това, което са намерили във Варненското съкровище. Аз честно да ви кажа, не знам доколко са специалистите и могат ли такава разлика от 100 години да я идентифицират с точност. Приемам го като чист любител, че за съкровищата и златото, което е намерено тук в Доранкулак, където отиваме, и Варненското за мен са от една цивилизация, от хора, които са общували помежду си, които са имали една технология и не мисля, че трябва да ги сравняваме. Просто ги приемаме за едно. Аз така го мисля, като чист любител, археолози, историците да ми извинят, говоря непрофесионално. Хайде сега! Ето го и мястото Зодия, горе-долу по средата от билетния център до информационния център. В центъра са направили една къщичка, има бинокъл, с която може да наблюдавате, че това е Доранкулашкото езеро и може да наблюдавате птиците. Тук е така от едно от най-големите места, където прилитат най-много птици. Идват хора от цяла Европа да ги наблюдават. И наистина е много красиво. Така че може да спрете тук за малко. Работи с едно левче, слагате монета тук и може да наблюдавате.
Така че да имате предвид, ако искате да я гледате, да се подготвите с левчета. Стигнахме и до посетителски информационен център. Виждате дървената къщичка, постройка. Влизаме вътре, сега ще ни прожектират филм, ще научим малко повече подробности и след това точно отсреща, минавайки по едно мостче, ще го видите, са и самите находки, археологически разкопки, където ще ги разгледаме. Но първо да съберем малко информация. Да кажа, че ние сме идвали тук преди 6-7 години. Беше по-различно. Тогава е обновено. Въобще билетният център го нямаше, беше само тук. Казаха, че са обновени и горе нещата. Така че който е идвал по-отдавна да знае, че има какво ново да се види, каква нова информация да научите. Хайде сега да чуем за филмчето и след това към обекта. Гледахме филмчето, около 10 минути, е много добре направено и подходящо и за деца в ученическа възраст. Общо взето виждат нагледно там, където ще отидем сега, как е протичал живота, какви са били къщите. Така че определено минавате първо тук да видите филмчето. Сега ще тръгнем по пътечката и ще се скачим нагоре. Тук са живели, има открити пластове на 5 култури. Са наслагвани, така че има една приемственост между културите. Друго, което можем да кажем, че първата цивилизация, която живява тук, е претърпяла земетресение, много силно земетресение от 9-та степен е имало. Заради него е възникнал и голям пожар и са били принудени да бягат хората навътре към вътрешността на държавата, на страната, да. И така, тогава са били унищожени, след това се връщали, наново се изграждали, нови селища и така, 5 слоя култури, чак до средновековието тук е имало прабългарско селище. А сега отиваме нагоре и повече оттам. Тръгнахме вече и по изградената, тук виждате пътека мощче. Преди като идвахме тук, точно до нас, буквално от всякъде беше блатото, нали, от езерото, имаше вода, много вода. В момента, дали заради периода, знаем, че е суша в цяла България, специално сега, август месец. Дали по принцип вече го няма блатото, не знам.
но определено в момента е сухо. Хайде! Като си изкачите, изкачвате тук, първото, което виждате, на което се спирате, е от прабългарско селище от 9 до 11 век. Всъщност във филмчето, което гледахме, казаха, че това е единственото тук в България прабългарско селище, което е проучено от всякъде. За разлика от други, които са частично, още се правят разкопки и проучване, тук цялото е било проучено. И така, тук са част от жилищни сгради от този период. Продължаваме натам. Хубаво е, че почти навсякъде има табели с картинки и обяснения какво виждаме. Нещо, което не навсякъде го има, между другото, на откритите археологически обекти. Така че ще можем да ви показваме и казваме какво точно виждаме. Има изградени пейки, които преди ги нямаше. Сега са направени нови. Определено има подобрени обновения. Пътека, не се притеснявате, подходяща и за колички, така че да знаете. Следващото място, на което се спираме, тук е било обществената сграда на първата култура, която е регистрирана друг, хаманджийците, като имало и дворец, така улици между сградите, може да се разходите между тях. Наистина тук е било административният център на първата култура, която е открита тук. Ето, че стигнахме до храмът на Кибела. Ето тук, можеш да погледнете. Много интересно място било е с две зали. Кибела още се среща като богинята майка, майката земя, майката природа. Въобще по много начини може да срещнем. И определено следи от нея има и с територията на цяла България в момента. Ние сме виждали. Също имаше богинята майка на Кибела, който е открит. В момента е в частна земя и там има едни хорове от години, как може да се урбанизира и да стане посещаема от нас туристите. Но да, ето тук е бил храмът на Кибела.
Разгледахме го. Мога да ви кажа, че тук археологически обект може да го разгледате в рамките на 10 минути. Стигнахме до края. Ето тук е направена така пейчет, изгледка към езерото. Изглежда много приятно. Сядаме, за да коментираме впечатленията си помежду си с моя съпруг. А пък за вас мислим да пуснем и дрона, за да видите отгоре как се вижда обектът. Само да ви покажа, ето тук на дървото близост до нас има страхотни птици, които предполагам, че са някои от защитените птици. Аз не разбирам от птици, не съм запозната, макар че съм гледала всичките защитени центрове за птици в България. Не ги разбирам, но са много красиви. Закацваме тук точно пред нас, на Дуранкулашкото езеро. Дом за много защитени птици. Слагаме и край на това видео. Надявам се, че ви хареса тук от археологическия комплекс на Дуранкулашкото езеро. Много интересен. Препоръчвам ви да дойдете. Да не забравяйте, че това тук е от културно значение не само за България. Това е за цяла Европа. Това е световно, от световно значение. Културата, която е открита тук, останките, които са намерени. Има много златни, медни находки, които се намират по различни музеи. В Добрич музей, исторически, който е близко, може да посетите и там да видите някои от нещата. Въобще заслужава си. Като отидете, няма да видите кой знае, нали, какво ще кажете, някакви камъни такова. Но когато преди това прочетете малко. След това, като изгледате филмчето, което прожектират в информационния център, става прекрасно и вече ви се начертава картинката и може да виждате абсолютно всичко и дори за децата е интересно, предполагам и за вас. Ако ви е харесало, ще се радвам да се абонирате за нашия YouTube канал Семейни пътешествия. Ще ви разхождаме тези, които ни следят, знаят за различни обекти из България, културни, исторически, туристически, природни обекти, въобще всичко свързано с България и туризма в него. Това е нашата страст, историята ни, така че ще ви показваме наистина интересни неща. Някои по-познати, други не чак толкова познати, но това може да видите в нашите видеа. Така че абонирайте се, харесайте го, споделете го с приятели и до нови срещи, приятели, до следващото ни приключение!